Здравейте! Аз съм нова в това училище. Дали може да ми разгледам вашата класна стая? Между другото съм Мира. Разбрах, явно не ме възприемате. Не си се променила. Май забравят, аз казах, че имам два живота. Ето ми го втория живот. След малко имаме час. Ще отида да видя какво става и какво ще направя. Не мога да се контролирам просто. Другото Лили, нали знаеш, че съм вампир и вампирите знаят кой какво е. Чувствата ми казват, че това е втория живот на дявола. Пази се. Ще видим. Между другото, тая пандалка много гадно ми стои. Она загубенячката ми я подари. Преди да умре. Ево доброволно да те предупреди. Обаче вече до тук ми дойде.